Намира се в централната част на Стара планина, на 3 км от село Васил Левски. Тук в тази на пръв поглед с нищо необикновена местност, през 1993 г. за пръв път са открити останки от древен тракийски град. Проучването на района започва 12 години по-късно, през 2005 г., когато тук на това място са открити останки от крепостна стена, изградена от големи каменни блокове. Проучванията на района продължават и се оказва, че върху площ около 40 декара е съществувало цяло селище, изградено от царски дворец, стопански постройки и храмове. Селището край село Васил Левски може да се класифицира като един от най-ранните центрове на отриците, обитавали тези земи от края на 6 век преди Христа. Съставено от две части – укрепена и неукрепена част. Укрепената част на селището е разположена върху планинска тераса с площ около 5 декара. До сега тук е разкрит крепостен зид с дължина 11 метра, изграден в основите си от големи дялани блокове. Разкрити са също така и основи от сгради. В строителството на тези обекти се откриват архитектурни форми, строителни материали, техника и качество на градеж, които до тогава не са срещани в тази част на Тракия. В североизточните периферии на селището се намират останки от най-ранния откриван до сега в България царски дворец. Дворецът е построен от големи каменни блокове, покрита и с рисувани керамиди. Цялата царска резиденция с прилежащите постройки е укрепена с масивна крепостна стена, достигаща на места от 2 метра дебелина. В проучваната до сега площ от около 3 декара са открити луксозни предмети, внос от Древна Гърция и Египет. Но това не е всичко. На дълбочина малко над 2 метра под нивото на съвременния терен, археолози са открили основите на най-стария тракийски храм по нашите земи от 6-5 век преди Христа. Разкрита е неизвестен до сега каменен обелиск с триъгълна форма и височина 1 метър, който се е намирал в храмовата постройка. Храмът е имал правоъгълна форма, изграден в основата от каменни квадри и дървена открита конструкция, която е била покрита с керамиден покрив от плоски и извити керамиди с значителни размери. Тази строителна практика е използвана изключително рядко и се среща главно през сградите, свързани с царската институция в Древна Тракия. Тези характеристики според специалистите рязко отличават обекта от известното строителство на други селища от онова време. Монументалното за този период фортификационно строителство и данните за активен керамичен внос дават основания за различни хипотези за функциите на селището. Градски и политически център с управленски функции или пък значим за региона храм. Кое от двете е представляло селището край село Васил Левски, ще покажеш бъдещите археологически разкопки. Кога ще се случват те обаче, така не става ясно, защото проучвания тук не са правени от години. Всъщност, хубавото е, че има създаден проект за развитие на туризма в този регион, но общината така и не успява да задели средства за него, а държавата обръща внимание само на най-важните исторически обекти. Какъв е критерият за това, кое е важно и кое не е, не ми е ясен, но едно е сигурно. Другите народи ценят историята си и представят най-добрите моменти от нея. Ние, българите, се фокусираме върху трагичните моменти от близкото минало, вместо да представим на света най-великите и най-пленяващите моменти от нашата древна история, от цивилизациите, които са обитавали нашите земи преди хиляди години. Но пък защо и това да не бъде задачата на нас, моите българи, да представим истината за България? Защото България е нещо повече от една малка държава на Балканите. България е нещо повече от алкохолен туризъм. България е една от най-древните държави в Европа и кой знае, може би една от най-древните в целия свят.